Regional Development Committee. Благодаря, господин председател, господин комисар, уважаеми колеги. Държавите членки имаха на разположение 3 години, за да приведат директивата за услугите в националното си законодателство. Година след този срок можем да оценим нейното прилагане и да очертаем насоки за по-голям напредък. От съобщението на Европейската комисия ясно се вижда многообразието на правните и административните изисквания в държавите, различният подход и различният напредък, отбелязан в процеса на нейното прилагане. Развитието на единния пазар на услуги има важно значение за създаване на нови работни места. Затова считам, че комисията и държавите членки следва да бъдат по-активни за елиминиране на все още съществуващите законови и административни бариери. Необходимо е да се окаже допълнителна подкрепа на малките и средни предприятия. Прилагането на принципа на многоязичието в единичните звена за контакт и по-широкото използване на възможностите на електронното управление биха облекчили значително доставчиците на услуги. Благодаря за вниманието.